Здравейте, приятели! От доста време не сме качвали видеа и реших днес да направя едно видео, да ви покажа с какво сме заети. Тук имаме един малък бутиков хотел с сватбен дом. Елате да видим заедно. Тук сме по общите части на стаите, където сме направили две ръце шпаковка и две ръце боядисване, както виждате. Общо имаме 10 стаи. Искам да наблегна на това, че всичко е направено по качество на методия Filtgroup и клиента получи цялостно почистване на хотелските стаи. Елате сега да видим долу сватбения дом, където текущо ще започне. Ето, приятели, тук е сватбения дом. Тук имаме да направим две ръце шпаковка и цялостно боядисване. И накратко това е, приятели. Сега отиваме към следващия ни обект. Сега, приятели, се намираме в Residential Park Тракия. Тук имаме да направим 8 апартамента, цялостен ремонт. Това включва бани, картон, шпаковка, боя, всичко. Елате да разгледаме един от тях. Елате сега да видим какво сме направили до сега в апартамента. Значи сме приключили с плочките по мокрите помещения и коридора. Елате да видим. Това ни е банята. Пода сме го облепили, за да не запаме. И в момента ще потичат шпаковките по тавани и след това започваме стени. Първа ръка шпаковка. Това беше накъсно от втория обект, сега отиваме към третия обект. Сега сме на един индустриален обект, където направихме топлоизолация, шпаковка и боя. Елате да видим вътре. И сега искам да ви покажа какво са направили вътре. Направихме пробозолна мазилка, шпаковка и боя. В момента всичките ни стаи са завършени и правим подготовка за боя в коридора. Елате да видим. Тук сме сложили ъгли 45 градуса. Облепяме вратите, за да може да посечем правилно. Сега идвате с мен да видим още един обект, където сме направили пробозолна мазилка и започваме гипсокартон. Тук сме направили пробозолна мазилка, тавани от картон и вата и в момента правим шпаковка.